Да, и заслужено получиха и този резултат. И сега насочваме вниманието си към отбора на Израел. Линоя Шрам, неотлъчно до момичетата от националния отбор от началото на седмицата. И камерите, разбира се, логично следят. Ами, тя е най-голямата звезда за тях. Подръщаната гимнастика. Благодарение на нея този спорт в Израел отиде наистина на друго ниво, на съвсем различно и като отношение. Независимо от грешката, която допуснах, определено тази композиция на мен лично повече ми допада и е по-силната на двете. И мога да кажа, че е много добра подготовка и при ансамбъла, и при индивидуалистките на Израел. Много сериозно са се готвили за това европейско първенство и абсолютно така заслужено. Си получиха медалите. Музика по балета Пътя на Крамотевицата, който е така по-известен в Русия, но въпреки това много добре си пасна и тук. Като акомпанимент на това съчетание, наистина по-интересното, по-емоционалното от двете. Видяхме междувременно и контестация за испанките. Може би е нормално след вчерашния ден, малко по-припряни вече да бъдат малко по-отпуснати, не са толкова концентрирани. По-скоро не толкова концентрирани, но
Наистина, лично на мене тази композиция по-ми хареса, някак си е по-наситена, дали защото съм и уретлента позволява това нещо, но определено по-така добре им се е получило. Въпреки, че за състезателките е огромно предизвикателство лентата, за нас зрителите е изключително удоволствие красиво да я гледаме. Да, да. Много е красиво отстрана. Много е красива и съвсем различно усещането и при размените се създава, когато има лента в съчетанието. В случая 3. Интересен момент е, че голяма част от моите момичета от олимпийския състав са в армията и заради това в момента не могат да бъдат част от това европейско първенство. В никакъв случай не са се отказали заради възраст или контузии, просто там си има задължение, няма мърдане. Да, при тях този фактор го има и не е първото състезание, на което някой от състезателите да не може да вземе участие заради това. Ото-то я гя Елена от Сион. 31.1 31.1 for Israel. С близо 2.